Когато от 20 000 души... Да, си оставите. Цяла България да ви къде, че имате 10% одобрение от населението на народа. Излагате се. Излагате се, господин Гечев. Подайте си оставките. Мислите ли, че е смешно да вървите така по коридора и да се криете? Време да си подадете оставките вече. Цялото ви правителство е супер смешно и компрометирано, никой не ви уважава. Всички ви плюват, вие се правите, че дъжд ви вали. А тук 20 000 студенти ви се смеят. На нас ли? Но това за нас не е проблема. Вие сипвате държавата, на нас мога да не се смеят, ама ние сме никой, вие сипвате държавата. Вие пречите на колегите си. Пречиме ние на колегите си, вие пречите на държавата. Вие пречите на цялата държава, като управлявате толкова нескопосно. Даже вие работите за мафията, това е излагация. За мафията работите, не ви е срам. Как не ви е срам, не ми е ясно. Обяснете си. Елате да ми обясните. Не взимам пари. Вие взимате пари. Вие взимате пари, за да покрадвате законите, които мафията ви диктува. Защо господин Варшавски не каже кой предложи Пеевски? Защо не ни кажете кой предложи господин Пеевски? Срам ли вие да отговорите или вие не знаете? Може би господин Варшавски не знае кой му го е предложил. Подайте си оставките, не се излагайте повече, смешни сте в очите на хората. Време за оставка. Време за оставка. Кой предложи Пеевски? Кажете. Не се срамувайте, кажете ни. Вие ли го предложихте, господин Пеевски? Или Станишев, или Орешарски, или Доган, или Местан? Подайте си оставките, не се излагайте, цяла България ви мрази. Никой не ви уважава. Време за оставка.